Здравейте и добре дошли в следващият епизод на Гарис Мод Педобер. В момента се намирам в някакъв музей и се надявам само да не стана експонат, който е изяден от мечка. Това мечката ли е? What? Прилича на котарака в чизми. Демит. Добре, кой е мечката? Мити 2000, това май беше българин. Колко точки събрах? 6800. Good job. Тук ще смени картата и затова повечето са мъртви или по-скоро за сега са само наблюдатели. Тази мечка някъде изчезна. Имам идея, ако аз стана мечка, ще се направя на статуя. Да видим дали ще се получи. Оу, дупка. Я да видим какво може да открием тук. Там може да се скриеш, ако се направиш на стикмен и мечката не си включи фенера. Ето тук да речем да застана като някоя статуя и да се надявам да не ме видят. Вау. Това торпедо ли е? Какво трябва да е? Моля се яхна да го покара малко. Тагас! Хайде! Дарт Вейдър! Тук ли си? Няма го за жалост. Моля си поръчам сокче. Чакайте бе, това не е такова. Все тая. О, ти си жив! Вау! Какво пишеш? Музика ли правиш? Не знам, не разбирам. Това човек ли трябва да бъде или част от картата? Нямам идея. Ако мога да подкарам това нещо, перото не на кайма, а ще го направя на пепел. Ама за жалост не мога, демит. Той мен ще изнасили. Така, отваряме тази порта. Абе, натам имаше още. Нататъка не помня. Вау! Това синьо нещо ми изкара къла. Педи! Ето те. Чакай. Ходи си натам. Аз ще остана тук при моите приятели динозаврите. Ще ги дуя. Хей ти големия. Ще ми пуснеш ли мляко? Ех, няма къде да те хвана. Безполово животно. Оу. Тук има някакво куфърче, което е строго секретно. Мога ли да го щупя? Бе, искам да си го взема. Може да има вътре пари. Може това да е пътят към успеха. Демит, не мога ли да взема нещо да го щупя, бе? Я, чакайте. Защо не ми дава да вдигна дори чашата? А, вдигнах я. Супер, добре. Сега ще се опитам да щупя това нещо. А, хайде бе, щупи се. Демит, стъклото е много здраво и не мога да си взема торбата. Хоу, хоу, хоу. Аз и още един пич сме педота. Ами, аз исках да съм педо и желанието ми се изпълни наистина на Велик ден става чудеса. Този пич ми се присмиваше. Ей сега, първо към него тръгвам. Бум, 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 бам, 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 бам. Ела тук за веселамче. Така. Стой. Лелис, потръшка ги. Охо, ще те пресрещна. Браво. Good job. Дай пет. Не бе, не ми кради хората. Ей. Стивър такъв. Идвам за вас. Идвам, момиченца. Няма да избягате. Целувка отзад искаш ли? Ела. Спипахме те. А, убих някой без дискъм. Интересно. Вау. Този се прави на Тарзан. Този пък си мисли, че ще успее да се измъкне, така ли? Само да ти кажа, от мен никой не се измъква. Чули ме? От мен никой не се измъква. Ела, ела, ела. Къде изчезна, бе? Ах, ти бастун малък. Ти бастун малък. Не! Няма да се предам. Не ме интересува какъв си и къде отиде. Ах, ти малък. Калпазанин. Такъв, идвай. Ела, тука кифтенце. Я, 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 то ще ме разиграва. Ела бе, дечко. Къде си? Педо, помогни ми бе. Добре. Митито умря. Кой губи, не се знае кой и колко би си. Аз имам 7, той има 6. Страхотно. Дайте това да го оставим за накрая, понеже ми се вижда твърде добър.
И много трудно ще го хванем. Я да видим сега кой се крие в тази стая. Има ли изобщо някой? Ехо! Има ли някой? Не. Прецаках се като дойдох, само си изгубих времето. Ех, ако бях само аз педо, щях да направя повече убийства. Защо тук е заключено за бога? Охо! Ела тук. Ела, ела. Ти си мъртвец. Ти си мъртвец, обещавам ти. Няма да се предам преди да умреш. Чуваш ли ме? Ще умреш! Оп, готово! Така. Вече имам 8. Той пък има 7. Я да видим има ли някой в тази стая. Само тук не бях идвал. Ехо! Доп! Никой не виждам. Колко са живите, бе? Цели 6 човека. What? Как има толкова много? Къде са като ги има? Аз ли съм сляп? Я имам ли някой е влязал тук? Не, никой не се е прецакал. Не, сезаме, отвори се. 40 секунди. А ние никой не сме убили. Той на тук ли има, бе? Тая карта била много голяма, бе. Още едно куфърче. Смърт. И... не виждам други хора. Не! Къде са, бе? Има някакви тайни местенца, дето не знаем. О, Мишлен села тук. Стич, стичи! Ела да те убия. Искам да те хапна. Ах ти, малък проклетнико! Ето къде преди всички са се крили, на това място. Или поне тук не бях проверил и предполагам, че тук са били. Ей, Мишко, не ми води неприятности. Така. Ако сложим това блокче, дали няма да забавим педото? Чакайте. Хоп! Отвори се! Бързо! Рън навън! Къде да ходя? Чакайте. Отивам натам към моето златно куфърче на спасението. Ще язя динозавър! Уху! Тук обаче перото май може да ме хапне. Ей, защо си толкова мъничък? А! То спакизрот откъде дойде? Така изглежда все едно динозавъра ни е изял. Почваме с следващия трунт. И сега се качвам в този асансьор, който не знам къде ще ме отведе. Отвличаме! Уау! Тук ли спираме? И... уау! Тайна лаборатория! Искам да стана Спайдърмен, хайде! Къде са инжекциите да си боцна една и да мутирам и аз? Уау! Има тунелче! Така. Да побързам, понеже ако педо дойде тук, ще трябва наистина да си дам зор. А къде излиза този тунел? Надолу? What? Чакайте малко, бе. Това е същото място, само че най-отгоре? Еба сякото. Знаете ли, че ние по този начин сега много лесно можем да го запушим това? Всъщност, не чак много лесно, но ето с тези блокчета. Е, бутнах си блокчето! Ах, че съм зле! Ако бях запазил и другото, можех да го сложа и да запуша пътя по този начин. О, не, паднах! Така, сега вече трябва да внимавам. Излизам в опасният свят. Как този се беше качил на хеликоптерът? Абе, защо тук има някои хора, които могат да правят невъзможни неща? Като да се качат на хеликоптер или преди някой се беше закачил на това там огледало? Какво са? Ще играем на котка и мишка, така ли? Трябва обаче да побързам. Ставината всеки момент ще ни свърши. Другото педо тръгна на някъде си. Само аз ти не си усещам джамбуста като джамбуст. Еми... на колене. Лошо педо.
До тук ще приключвам с този клип на PedoBear, надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и връщайте до следващия път.